Явор Гърдев принадлежи на поколението български режисьори, чиято кариера минава изцяло в годините след промените от 1989 година. Безспорно, тук става дума за едно поколение, което е освободено от обвързаностите и предразсъдъците на предишното време. Поколение, което свободно експериментира в еклектичен постмодерен дух с различни театрални естетики, което прави свои нови смели авторски прочити на класиката и се обръща към нови текстове за театър. Подобно на малко по-големият от него Галин Стоев, Явор Гърдев също спечелва вниманието на публиката и на театралната общественост още с първите си спектакли от 90-те години, от които двата най-ярки примера, които бих искал да откроя, са експресивната комедия «Таня, Таня» в Малък градски театър зад канала по пиесата на Оля Мухина и визуално впечатляващи и зареден с декадентски еротизъм квартет в театрална работилница с Фумато. Явор Гърдев реализира над 35 постановки, които са се превърнали и принадлежат на най-големите постижения на българския театър в последните десетилетия. Разбира се, не закъсняват и поканите от чужбина и освен в различните международни фестивали, Явор Гърдев поставя три пъти в известния международно ориентиран московски театър, театър на нациите. Поставя също в държавните театри в Адана и в Саратов. Също така и в националния театър в Скопие. Паралелно с образованието си по режисура за драматичен театър, което Явор Гърдев завършва през 1998 година в класа на Иван Добчев, той се дипломира също и като философ в Софийския университет. И вероятно и по тази причина много често неговият театър бива определен като концептуален. Това определение, което по-често идва от визуалните изкуства, ми се струва, че улавя и нещо точно за естетиката и за театъра на Явор Гърдев, които винаги са впечатлявали със своите находчиви, проведени до край постановъчни ходове, с задълбочения метафизичен прочит на пиесите, които избира да поставя, и с категоричните и мощни визуални решения, идващи от неговата дълготрайна работа с едни от водещите съвременни сценографи в България, като Никола Туруманов, Даниела Олекляхова, Свила Величкова, Венелин Шурелов и други. От друга страна, добре премислената концептуалност на постановката в театъра на Явор Гърдев никога не е била за сметка на нюансираното следване на действието, на интереса към протичащия драматически живот, на задълбочената психофизическа работа с актьора. И всъщност много големи актьори са успели да направят едни от най-изненадващите си и силни роли в негови спектакли, като тук задължително ми се иска да спомена Мариус Куркински в «Таня, Таня» и в «Хамлет», Владимир Пенев в «Квартети» в «Пияните», Светлана Янчева и Жорета Николова в «Квартети» в «Валентинов ден», Наум Шопов, когато видяхме като крал Лир, Захари Бахаров, който беше неочакван шут в Крал Лир и в Чам Кория, Михаил Мутафов и Снежина Петрова в Марат Сад. Откоряваща черта на театъра на Явор Гърдев е и неговия много добър избор на драматургични текстове. Много често този избор на драматургични текстове е традиционен. Много често той избира текстове от световната класическа и модерна драматургия, към които винаги открива нов и съвременен ключ. Тук задължително искам да спомена неговата постановка «Марат Сад» в драматичния театър във Варна, която всъщност за първи път постави на българска сцена сериозно проблема за виртуализирането на телата, на желанията, на преживяванията. Тази мултимедийна постановка се беше превърнала в едно от събитията на театралния живот. Също така бих споменал тук няколкото негови постановки върху текстове на Шекспир, като «Бастард», като «Хамлет», като «Крал Лир», като «Бурята», която поставя в театъра в Адана, които впечатляваха винаги със своето енергетично действие и необичайните, неочаквани пространствени решения. Бих споменал също така силно еротизирания прочит на Калигула от Албер Камю, който всъщност демонстрира и показа на сцената така почти фашизоидната обсесия към тялото. И също така мащабната чайка, която той направи специално за новооткрития театър Азарян в Националния дворец на културата,
където действието се пренасяше върху концентричните кръгове на сцената и влизаше също сред зрителите в залата. Още по-често обаче изборите на Явор Гърдев са всъщност върху съвсем нова, актуална драматургия и няма да е пресилено да кажем, че неговите постановки въведоха за българския театър едни от най-важните и непознати до тогава имена на драматурзи от Европа, от САЩ, от Русия, от Израел, които до тогава не бяха познати в българския театър. Тук задължително трябва да спомена имената, като ще те са много, но бих открил няколко от тях. Ярките постановки, които той направи върху Мартин Макдона, Пухеният и Палачи, Иван Вирипаев с Валентинов ден и пияните, Пьотър Гладилин с Нощ на пеперуда, Едуард Толби с пиеса За бебето и козата или коя е Силвия, Ханох Левин с Крум или Старицата от Калкута. В заключение бих добавил нещо, което само на пръв поглед може да изглежда парадоксално. През годините Явор Гърдев изгради на сцената свой собствен и силно разпознаваем почерк, но неговите спектакли продължават да демонстрират онова качество, което в режисьорската професия много често се счита за белег на зрялост и на майсторство. Той успява да изчезне в своите спектакли, той успява да се скрие зад действието и да даде възможност на актьорите, на пиесите, които избира, на работата на сценографа, костюмографа, композитора да говорят от негово име. Но как той определя своя собствен театър, нека да чуем и с неговите собствени думи. Своя театър бих определил, може би най-вече като театър на недостига. Той се случва в една зона за самия мене, в която аз откривам някакъв дефицит и се опитвам да компенсирам този дефицит, но този дефицит е по-скоро от смислов характер или от метафизичен характер. Понякога той е запълване на празнотата често, но във всеки един от случаите той е такъв дефицит, който предполага едно усилие. А усилието, то е свързано с цел, която трудно мога да кажа, че е постижима. Тя е по-скоро регулативна цел, ако мога така да кажа. Цел, която си поставиш отвъд възможността да бъде постигната, но за която откриваш в себе си някакъв вътрешен копнеж. За самия себе си трябва да открия това нещо, което наистина ме привлича, което е скрито за мен и трябва да разкривам, което е любопитно за мен и се нуждае от това да бъде изследван. В този момент, единствено в този момент, аз съм мотивиран да правя нещо. В всеки един от останалите случаи аз изпаднам в скука и униние, а най-големият проблем за мен е това да се случи даже на лично екзистенциално ниво, пък камо ли на работно ниво. В този смисъл, ако открия нещо в някоя пиеса, независимо дали тя е класическа пиеса, дали тя е модерна класика или съвременна пиеса, и то ме изкушава достатъчно да го изследвам, тогава аз се втурвам в това изследване и съм общо взето добросъвестен в това си изследване и се старая да бъда с времето все повече и повече по-малко себичен, т.е. да се опитвам да постигам обекта на своето желание или обекта на своето изследване, а не толкова да демонстрирам някакви възможности извън така проследяването и изследването на този обект. Разбира се, в началото не беше така. Колкото по-малко умение има човек, толкова повече енергия има. В този смисъл първите ми опити бяха повече опити на енергията, желанието и копнежа, отколкото опити на реалната грамотност за това как може да се работи с актьори, да кажем. И те бяха направени, разбира се, и с мои така, приятели, които бяха от собственото ми поколение и бяха в същата фаза на своето развитие. Но това също е много важна фаза, защото пък когато липсва енергията или първоначалния устрем, тогава много бързо влизат калкулациите в действие, а пък имаше едни първи години, в които водихме един такъв по-скоро хипи живот по гримьорните на извънстоличните театри, в който ние самите се свързвахме с сцената.
даже по най- така буквален начин. Аз имам такива спомени от най-ранните години, от 94-та още, когато направих първото си професионално вече представление, в което слизах нощем на сцената на Сливенския театър, от една от гримьорните, в която живеех по това време. И просто се заслушвах в сцената, в една така пълна тъмнина и даже леко страшна атмосфера, студена и страшна, бих казал, атмосфера. И в този момент някакси преживявах въобще театралните сцени като странно преживяване, но като някакъв свой дом, който трябва да, който не познавам до край и когато трябва да опозная, но във всички случаи дом, който съхранява някакво знание, дори с своето така, дори в своето физическо, в своята битова, в своята битова среда и чрез нея може да ти съобщи нещо, което е утаено в него, което като че ли се е случвало в това празно пространство, романтично празно пространство, както Брук би го определил, и което те приобщава към себе си като част от нещо много дълго, което е почнало далеч-далеч преди теб и за което им по странен начин имаш знание. Това, което аз имах преди тогава под екстатичен театър, се свързваше много плътно с един пак така младежки, бих казал, в някаква степен купнеж, който имаше леко ничиански характер и той беше купнежа за свързване с така почти трансцендентално свързване с някакви съдържания на театъра, които бяха станали непостижими към момента или изглежда вече не бяха в сферата на интереса му. Тоест всичко започна още по-рано с един друг манифест, който написахме тогава заедно с Георги Тенев и обсъждахме дълго в компании. Той беше по-скоро манифест, който съдържаше опит за преодоляване на постмодерната настройка. Така да се каже, говореше за прекрачване през гробището на постмодернизма, ако мога така да кажа. Това не е от някаква особена консервативна настройка, а по-скоро от желание да излезем от тотално овладяната тогава среда на така на цитатното живеене, т.е. на разполагането във форми, които могат да бъдат цитирани само като мъртви културни форми и да бъдат прецитирани. И в този смисъл това връщане към античния опит за мене, а то се случи чрез моята дипломна работа по естетика в философския факултет на Софийския университет, която се наричаше феноменология на екстатичния театър, беше за мен такава интересна идея. Но това връщане, то не беше в никакъв случай връщане, казвам условно, то не е толкова ретроспективно, колкото ми се струваше, че в него има актуална перспектива за действие. И то беше свързано с едно такова връщане към античното усещане за драмата, което е в неговото диво измерение, Дионисовото му измерение, не толкова културното, това на така, Аполоновото, ако мога така условно да кажа, а Дионисовото, това, което освобождава някаква първична природа, в която човек изкача от себе си, затова е екстатичен театър. Вие знаете, термина е гръцки и сам по себе си той бележи това нещо изстъпването или излизането от себе си или стоенето извън себе си. Това е буквалният смисъл на понятието екстасис. В този смисъл не става дума за театър, който екзалтирано ракомаха, не съм имал предвид такова нещо, а по-скоро нещо, което ти дава възможност да трансцендираш собственото си битие, да се прескочиш. За мен този процес е естествен, тъй като аз съм точно от поколението, което е така носител на тия нови медии. Тоест, то се случи в рамките на моя живот и не само се случи в рамките на моя живот, ами аз съм от това поколение, което бе свидетел на 90-те от ранната им фаза. В театъра, да кажем, нещо като Фолксбюне поколението, ако можем така да го определим. Тоест, това беше видеото, да кажем, и наблюдаемостта чрез камери беше нещо, което беше ежедневие в търсенията от онова време. То вече продължава този процес 30 години, разбира се, и като така започва и да се поизчерпва в известен смисъл, тъй като
някакви особени новости в това нещо като принцип на използване, все по-малко и по-малко се появяват, но за мен то беше напълно нормално и това отваряне на театъра през този вид интервенция беше нещо като така първопроходничество, тъй като ние много дълги години сме пренасяли огромни количества техника, за да експериментирали сме с пили не камери в Марат Сад, например, използвахме нещо, което по принцип е страшно ненадежно за театрално представление. Ние използвахме такива камери за наблюдение, охранителни камери, които са с много ниска резолюция и при положение, че се движат, ние специално бяхме открили човек, тук в София имаше един инженер, който правеше камери, които ние слагахме в очилата и актьорите се снимаха едни други и излъчваха с антени. И това излъчване зависеше от абсолютно всяка отделна сцена, от това как са изолирани металните части в конструкцията и за това какви кабели има. Т.е. смущенията, които отиваха към приемника, се предаваха по всяко пространство по различен начин. Рисковете, свързани с това нещо, даваха някакъв адреналин на това представление, което го извеждаше от нормалния поток на действието, тъй като актьорите никога не знаеха дали ще довършат спектакъла по нормален начин, а те нямаха и контрол, те не виждаха какво се случва, какво показвам аз от това, което те снимат. Те си играят техните неща и те за пръв път фактически видяха представлението някъде 5-6 представления след премиерата, когато по време на пътуване с автобус, мисля на турне тук или някъде бяхме тръгнали, видяха за пръв път в какво участват. И това беше много интересно, защото всеки, за мен това беше много интересно, пък и за тях в последствие стана, защото те не знаеха в крайна сметка какво точно се случва. Нямаха поглед върху цялото. И когато някой функционира без да има такъв поглед, понякога се получават много интересни на финала неща и никой от нас няма тоталния контрол на цялото. То става отвъд нас. Ето това, например, имаше тръпка, която много отдавна такава тръпка не ми се случва. Ние с Петър сме много отдавна приятели и сме студенти от философския факултет. Също ние бяхме от една компания там. И прекарахме няколко години заедно в живота си, в тая фаза на своя живот и образование. И от тогава се каним да направим някакъв проект, който обаче да е много-много специален, да не е някакъв театрален проект, за който той да напише просто музика или нещо такова, а нещо специално, което да е изказване отвъд тая поредица, на, така да се каже, репертуарната поредица. В този смисъл, това, което сега правим, защото ние си говорим доста често по този въпрос, работейки по това, е да аз лично да се опитам да прескоча този тип работа, който имам в традиционните театрални проекти и да организираме така един замисъл, че той да има тотална свобода в това да сътвори определен образ с музиката и този образ, който той сътвори, аз да се движа успоредно с него, така че след това той да придобие сценичен израз, който да бъде не просто представление, което използва тази музика, ами да бъде опит за съответно сценично изказване, което да остави музиката да работи сама по себе си. Аз тук много деликатно мисля, че трябва да се държа в цялата тая ситуация по отношение на най-важното, а то е образа, който създава музиката.